винаги се питам, понеже все говорим за пари в телевизионните студия, основно за средства така акцентираме. Все средствата не достигат. Ама там ли е единствения проблем? Пари ли няма в отбраната или има, както има в здравеопазването, ама не се разпределят по правилния начин? Трябва ли да се увеличат средствата? И това ли е огромният проблем? Това е един от проблемите. Аз мисля, че това е най-малкият проблем на отбраната и на въоръжените сили, защото ако има една добра приоритизация, ако имаме ясни цели първо, това, което говорим винаги, целите, задачи, които си поставим за изпълнение на тези цели и приоритизация на средствата. Но не може да насочваме средствата в момента. Не трябва това, купуваме го, но изоставяме всичко останало и чакаме нещо да случи. Така ли действахме до момента? В момента много добре се случва, в момента, че имаме 3 проекта за ББС, за сухопътни войски и за ВМС, които вървят паралелно. Но тук вече е политическата воля да се приложи механизма СЕЙФ на Европейския съюз, за да могат да бъдат дофинансирани. Но без държавно участие няма да стане. И не е добре да се случва без държавно участие.